колата оттам? Защо не си махаш колата оттам? Какво пречи? Защото няма да я махна сега. Какво? Кога ще я махнеш? Половин час ще. Нема половин час. 24 часа ти е тук. И какво ти пречи на тебе? Ти повече от нас ли си? Какъв си? Не съм повече от вас. Ами какъв ти е проблема да махнеш колата? Виж, тя ти е... Ето, ела да видиш къде ти е. Колата ти е на това. Кюстендилската кола. Защо не я махнеш? Кажи, какво ти пречи? Не си хода, дразна се, защото аз, знаеш къде съм си паркирал колата? Пичко матер, ти какво си повече от мен? Аз работя тук 3 месеца. Ти колко месеца работиш тук? Аз работя 1 месец. Така. Защо ти трябва да ти е там колата, дето е на тротуара, а на мене да ми е на пичко матер? Значи ти си по-голем тарикат от мене, така ли? Да се отсъсна. Добре.